Na, мираме се на Мис Пазарджик. И ще се опитам да ви покажа малко кадри от бекстейджа на Мис Пазарджик. Чакам само да се съберат малко хора и да видите къде се крият момичетата, защо се крият там момичетата и какво случва. Имаме си една Мис България, която ще я попитам какво направи през тази една година. Естествено, заснели сме материал от Мис Пазарджик, който ще го видите съвсем скоро. Така че, първо да видим какво е да избереме, дали Мис България да избереме. Ето я Мис България, хоп. Венцислава. Ето я Мис България. Да отидем ли първо нея да я попитаме какво се случва? Или първо да се качиме горе при момичетата? Хайде първо с момичетата. После ще дойдем за Венцислава специално. Защото ние и не искаме да я попитаме някакви въпроси, но първо да видите къде седат момичетата. Аз не съм толкова важен, затова ви показвам директно напреде къде се случват нещата. Ето тук горе. Хоп! Хоп, сега ще ви покажа къде седат момичетата на Мис Пазарджик. Защото ние излъчваме винаги онлайн всичките неща. Хоп! Сега да видим къде са момичетата. Ето, хоп, здравей! Здравей! Ти си нажива, нали знаеш? Не! Не, но сега ще разбереш. Хоп! Има няколко момичета, които са се скрили. Момичетата, които се скриха, здравей! Хелло! Защо се скри от тебе? Защото не искам това камера. Ти си сега само наживо. А? Това а защо се скри от мене от тебе? Защото ме е срам от теб. Срам те от мене? Да. Ама аз те чукнах на вратата и те помолих да се покажеш. Е, сега се показвам, а после пак ще се покажеш, предполагам. Виж как ме показваш, преди хора да има. Много си си хубава даже. Ако станеш Мис Пазарджик, какво правиме? Ти се срамуваш от едно интервю, какво ще правиме после, а? Ще разбереш. Ще разбера, добре, ще се видим после пак тогава. Аз съм ти казал, че с булческа рокля ще хвана. Да видя как ще си като булка. Добре, казала си. Ето го и това Instagram момичето. TikTok момичето. 15. Не виждам много глад за победа тук. Мислех, че ще има глад за победа, но няма никаква глад за победа. Ти искаш да спечелиш? Всеки иска. Не те виждам глад за победа. Но едно такова... Все ти е тази, според мене. Не ти е се тая. Ещо колко е секси положението. Браво, да идвам и аз. Жалко, че не промотирам кремове. Веднага ти дам крем на тебе. А? Не те снимам, на живо си хората те гледат. Да, приходно. Здравейте тогава. Сега пак ще дръпнем коментари. Коментари. А? И ти не искаш да говориш с мен обаче от тебе. Кажи само защо не искаш да говориш, когато правихме материала за тебе. Ама защо? Каква е причината да не искаш да говориш с нас? Ние нищо не сме ти направили, искаме само хубаво да ти правим. Нямам желание в момента да говоря. А кога ще имаш желание? Кажи в колко часа точно ще имаш желание. В момента е 8:30. Добре. Кога ще имаш желание? След 12 часа. След 12 часа? А това означава, че ние трябва да останем с тебе тука. Щом се налага. Щом се налага, ще останем, викаш. Ти нямаш ли си гадже? Е, имаш си гадже, ама виж, че искаш да оставаме заедно. Не знам гаджето ти как ще реагира на това. Аз ако бях гадже, нямаше да съм много добре. Аз съм вярна. А, ти си вярна, айде сега вярна си. Той знае. А, знае. Той тука ли е? Няма го, ясно. Няма го. Здрасти. Няма ли ти го за коса? Няма ли ти дам едно? Значи ако... Да, защото е много секси. Много е секси това, ако... имах кремове, веднага ти дадах и на тебе един крем. Ама нямам, за съжаление. Няма да видим сега нататък какво става. Това е са една девойка от ансамбъла. Хоп. А това беше пощальона. Тебе те изпратиха, за да... Туалетна пощальон. Ама защото момичетата, като се затвориха, хората не знаят, тебе те изпратиха да кажеш, че не искат интервю. А? Аз съм в журито, да, затова трябва супер готино отношение към журито по принцип. Ами виж, аз никога не съм ти отказвала интервю.
Да, затова имаш и моя глас. Имаш бонус точки. Ама ти ако станеш всичките други девет момичета, ще са много озлобени към тебе. Никъде, няма злоба. А, няма злоба. Има навсякъде злоба. Има навсякъде. Бъдете искрени. Има ли злоба или няма сега? Няма злоба, ти си супер добър човек. А, помагаш на всички. С риск да се опариш, ти помагаш на всички. Ох, надявам се, си вярваш. Да, вярвам се. А? Интересни сте всичките. Сензацията на Пазарджик. Ах, ма майката, кога станахте сензация? Малък град. И какво викат за тебе хората, като сензация? Не знам. А? Не си ги питал. Ама знаеш ли, сензация, но не си ги питал. Казвам, че аз съм сензация като цяло целият конкурс. Целият конкурс е сензация. От твоето предаване направо вече гръмнахме. Гръмнахте. Ей! Значи още една точка имаш. Още една точка имаш. Коментирате в града. Ама с хубаво или с лошо ще коментират? Повече с лошо, само поне те коментират. Сега като ги попитах, сумати коментари, колко са красиви, уникални, за кой ще гласуват. Ти ще спечелиш според мен. А, така мина. Тъмън ще се дигнат последователите в Инстаграм. И в ТикТок да ти се дигнат. Колко човека ти дигнат? Малко. Е, колко малко? Малко, трима. Супер. Нека този ден 33 хиляди. Взе си работата на герето. Ма защо ги притесняваш? Виж какви умни, интелигентни умни, всички ти отговориха вярно. Знам ли, оставам в една божа умилия. Виж какви интелигентни, какви интелигентни умничета са се появили. Аз това нещо ме е по-предизвано. Извинявай, не те видях. Ако те бях видял, директно сега те прегърна. Ние пак ще се върнем тука. Че трябва да видим и мис България, все пак имаме знаменитост долу. Имаме и знаменитост долу. Пълна знаменитост имаме. Здравейте, момичета. Отиваме сега до мис България, защото все пак е. Ти ще станеш мис България? Да. Обещаваш? Надявам се. Чакай, така. Ох, с тези красиви очи дано да станеш просто. Трябва да отидем и до мис България, от това господина. Коста. Трябва да се пита мис България нещо. Не може без мис България. А мис България ни е тука на крака, поне да я питаме защо не иска да дойде в предаването. Аз им я кани от два пъти в това предаване и тя двата пъти отказва. Време е да я питам защо актуалната носителка мис България отказва да участва в нашето предаване. Сега е момента да я питаме защо отказва тази красива мис България. Значи има оплакване от тебе, че не си дала съвети на момичетата. Защо така? Да. Да ги наредиме. Сега ще ги наредиме след 5 минути. Значи, аз имам един въпрос към тебе. Кога ще ни гостуваш в предаването? Кога ще ми гостуваш? Тази седмица. Ще дойдеш ли? Твърдо. Значи, хора... Мис България. Чакай сега последно. Ирина Папазова по принцип ми беше казала да, тя отказа. Аз винаги първо отказвам. Тя отказа, шефката ти каза да. Значи тази седмица ще дойдеш, така ли, да не си правиме гост. Хора, мис България ще бъде в студиото тази седмица. Може да и се обадите и да зададете всякакви въпроси, защото ние имаме хора, които се интересуват от мис България и искат да зададат въпроси. Киро, мис България ще ни гостува. В сряда. В сряда ще можеш ли? Чакай какъв ден. А, чакай. Сряда сме заети. Какво сме заети сряда? Да, на 11 сме заети. Кога е на 10? Значи. За петък може. Петък. В петък ще ни гостуваш ли? В петък, твърдо. Ти искаш ли да ни гостуваш? Ай така, просто да си кажем нещо. И ти в петък. Заповядай и ти в петък. Ето я организаторка. Ние в петък те чакаме. Казала си тук пред много хора, че си ни гостуваш в петък. Добре. Киро, за петък няма да си търсиме гости. Имаме вечер. Ето го. Отменяме другите гости. И ще запознаме с една музикална звезда, текмо като дойдеш. Текмо преди конкурса, той кога беше конкурса?
На 17-ти, аз ти кажа кога е конкурса. На 22-ти. На 20 ноември. Ето я красивата организаторка. Джулия. И ти беше на Мис България. Да. А, така. Ей, тук е само красиво. И пак ще бъдеш. Добре, заповядай. Ти ще отидеш и в 7-8 като те изпратиме. Добре, ти си в 7-8 и ти си при нас. Казала си петък. Ето, целувки за Мис България. Това е, хора. Петък Мис България. Мис България ще бъде в петък при нас. Хоп, да. Ти трябва да отидеш долу на масата. Долу на масата ще отида. За да ти обяснят как да гласуваш за победителка. Ще гласувам, аз съм си избрал вече моята победителка. Няма значение, трябва да ти обяснят как. Тя ме подкупи вече, да. Добре, ще отида. Не може ли аз да те подкупя? Можеш, можеш. Леле, колко си красива. Мале, мале, само мале. Само пред камера. Мале, каква красавица. Чакай сега ти снимам и роклята. Ей, истинска пепеляшка. Какво работи Мис България, ще питате в петък, когато ми гостува в предаването. В петък и казвам Мис България, че ще ми гостува и я чакаме в петък. Я да видим сега какво се случва. Елате тук всички. Ето ги момичетата. Ето тук се случва. Случва тайната. Хоп. Ето още едно красиво момиче. Здравейте! Ще стане ли нещо от тая коса? А, тя си е станала. Станала е. Виж каква си красива, не искаш да си говорим. Ти гадже имаше ли си? Имаше си. Две даже. Две даже. Верно ли? Това ми е второто, най-вярното в живота. Най-вярното? Да. Ма целувате ли си или само се държите за ръце? Спинкаме заедно. Спинкате заедно. Ама двамата на купли ги събираш или по-отделно? Някога да. Е, ще да върши сега. Не става, ти ревнуваш, не че тя. Разбрахте. Ами, аз ви търсам. Питай ме. Ти целият конкурс ще излъчваш на живо? Не, защо? Ще спра телефона, защо? Добре. Теб те притеснява ли нещо? Не, искам да се излъчва целия на живо и да ти шер на страницата в моята страница. И ти не може ми платиш интернета? Ще ти го платя. Ще ми го платя. Аз съм даже бонус. Бонус съм напреде. От тук нататък, кога ще се? Марио, Валерия, Памела и Ради. Най-вече Марио. Четири имена са. Само с тях. Валерия. Добре, кога ще идваме тогава? Марио ще дойде да ви извика. Аз няма да отивам и сяда долу. Обичам ви. И ние те. Айде, Юли. Ето, пепеляшка тръгна надолу. Ама точно като пепеляшка си, между другото. Идеална рокля и много красива. Оле, няма ли да взема вече, нали ги 40 краша? Не знам. Не е при 15. Не, а? Още ли ни? Нещо трябва ли да кажем? Ти да видиш колко чакай, аз ще скрия колко хората гледат. Ти веднага искаш да видиш колко хората гледат. Не, аз съм не видала. Ти веднага снимките от Мис Пазарджик. Ти ли си пуснала лайф? Не съм пуснала лайф. Е, веднага да дойдете да видите колко хора ви гледат. Няма значение колко хора ви гледат. А? Аз тук ви журирам. Защо трябва долу? Аз искам да ви опозная. Искам качествата да ви разбера. Защо ми е да ви гледам красиви? Имаме качества. Нали казвате, че една миска трябва да е интелигентна, не красива? Да. А? И двете. И толкова момичета, здравейте. Много си добре. Идеална си даже. И кичурчета са супер. Здрасти. Искаш да кажеш нещо? Ти беше с гадже. Сериозно, ще се жениш. Не, че не си интересна, просто ще се жениш ти. Той има ли някой, който е без гадже? Ти? Ама според мен даже няма, по едно има повече от един, защото не са момичета дошли. Да те добавя тогава в Инстаграм момчетата. А? Кой няма на това? Нали търсиш последователи в Инстаграм? Да, но не и приятели. Гадже не си търсиш? Да. Що? Не е стресно, принц на Белякон. Ето, това е девойката. Я виж сега. Чакайте сега. Това е на снимка. Ето я, девойката. Хоп. Хоп. Хоп.
Ето бе, точно тебе те рекламира в момента. Хоп. Хоп. Ето тебе, точно те. Ето ти снимката. Така ли? Ти веднага реклама. Ето, Мина Стоянова. Хоп. Ако искате, може да последвате. Последвайте. Я видиме колко последователи има Мина. 7000. 7000. Благодаря ти, приятеля. Ето тя Мина. Боби трябва да остане, за да му кажа две думи. Аз оставам тук през цялото време. Даже ако се преобличаме, викнете да помагам. Няма нужда. Колко красиви момичета. Красиви българки. А кога ще се събличате по бански? Няма да има бански. Няма да има бански. Ще имам си. Знаеш ли, че сме в бански? Ма как е възможно да няма? Боби си ти, нали? Не. А кой си? Аз се чудя вече кой съм. Ясен е, имаш работа да оценяваш. И да. Сега, давай натам, аз ще кажа как ще пишеш оценки. Ето. Боби днес ще пише оценки на момичетата от 1 до 10. Във всеки един тур, Боби ще оцени всяко едно момиче, както той прецени. По красота. Като една точка получава тази, която е заслужила една точка, а 10 е най-голямата красавица. В цялата колонка Боби няма да повтори нито една цифра от 1 до 10, като 10 е най-красивата, едно е съответно тази, която е по-малко красива. Боби, окей? Okay? Да. Ай. Успех! Благодарим! 10 си ти. Не си ли? Колко си? 5. Значи на теб 5 точки. Ти си само с 3 точки. Еми, ти кажа, че си не си 10. Еми, от 1 до 10. Ти каква искаш да е скалата? Еми, не, ама ти си определяш човека според номера му. Еми, да, много голяма простотия съм направил. Ама виж, аз съм единственото жури, което се осмелих да дойда да ви опозная. Другите не искат да ви опознаят. Напротив, не вярно да ни гримираха, тезираха. От журито? Да ни правиха. Еми, някой. Значи това е нагласена работа в момента, която ми казваш. Те ни нагласиха. Те те нагласиха. Да. Мина завързана ли си хубаво отзад? Да. Еми, браво. Много срамежливи личности. Много сте срамежливи, само ти не си срамежлива, защото гониш последователи в TikTok и Instagram. Не сам. Не. Аз един път TikTok. Колко последователи имаш в TikTok? 33 000. С какво стана толкова популярна в TikTok? Не си обясни по Не си спомням. Не, беше с простотия. Не е с простотия. Да. С актуални с хората неща. И кое? Хората се приближават към моите репетират и ги харесват. И с това ставам известна с... Този хубав репортер ни разсейва и изпускава репортер. Вие ме разсейвате, ама какво да направя сега? Я да покажем едно клипче на девойката. Кое да бъде? Мина. Номер 7. Примерно. Ето го номер 7. Ама скрим колко хора ви гледат. И какво правим сега? И кое е сега това актуално нещо, дето го интересуват хората? Не това. Ми ние на случайност номер 7 избрахме. Добре, примерно. Еми крака. Еми тя не иска да показва дупе. Крака. Когато излиза с ново момичета. А, мислиш си за някой. Айде, моля ти се. Направил си го само с комерциална цел. Аудитория. За твоята аудитория. Боби, разсейваш ли? Ние сме малко ще излизаме, ти ще си спокоен, нали? Въобще няма да си да спокойно. Аз съм супер напрегнат, когато съм около вас. Не ти личи. Много ми е напрегнато. Не ти личи. Ти в София са напрегнати. И тук се напрягаме. Ми да, толкова беше много спокоен, даже ти беше леко притеснен. Не си спомням в София. В София се бях притеснен, да. Почваме. Почвате, добре. Почваме. Хайде, чао. Аз пак ще дойда на втори тур, когато сте с роклите. Тогава ще ме намериш, то е едно да заключим, ако няма да изляза. Аз мисля, че ще кажеш, че ще намеря гола, ама хоп. Не, може би там. Абе! Здравейте, момичета, хоп. Момичетата излизат. Ма ние не чухме. Айде, излизам! Ей, аз излизам! И аз излизам сега на сцената, ето ви господина. Господине, ти ще излизаш ли? Аз следа лайфа. Ти следиш лайфа. Да, дарява трябва. Защото не съм там и затова го следам. Да видим сега от журито. Ето я водеща. Здравей, здравей. Ей, каква си красива. Само красота има тук. Здравейте, едно, две,
3, 4, 5, 6, 7 човека жури. 2, 3. Красивата организаторка. Имаш ли си фаворит? Не видите. Имаш ли фаворит? Всичко е бутафорно. Не. Не е бутафорно. Ти имаш ли си фаворит? Три. Три? Ти имаш ли фаворит? Много ми ще ти харесва, но ти си най-красивата. Трябваше да се виж пак. Колко пъти да печеля? Мис България с каква красива лента. Лентата ли? Не само лентата. Това са момичетата. Всеки момент излизат девойките и ще видим какво ще се случва на самия конкурс. Видяхте и мис България, която е казала, че ни гостува в петък. Да видим дали ще ни излъже или няма да ни излъже.